Страхотен сняг. Ето го, Милен. Милен снегорина. Ето това ни е барбекюто. Ето барбекюто. Камината. Милен, ела снимай. Милене. Фани, ама спри това. Снимай сега. Снимаш ли? А? Снимам яко. Снимаш ли? Да. Заро откачи. Ненормален. Аз съм влезни при мъглата. Мъгъл, покажи се, бе. Излез, бе. Упърдел си цялата стая. Психопат. Снимка съм пърда, бе. Мечката се ури. Бела мечка. Така се работи 100 години, Дай, сколка, ето тук, гмурни се, Заро. Заро, ето тук се гмурни. Къде, бе? Тук. Мъгъл, излез да те видиме. Нещастникът твои да се проветря. Отворено е жестоко. Нищо ли се на работа? Къде ходим? Бате, ние сме на... Тук екскурзия сме, бе. Пробена от сега. Како се? Тогава хубаво да чих. А ти какво ще ние ядохме в 20 април? По една салата, стоп. Обена къде? Заро, тук с глава се мушни. Да, бе. Снимай? Да, на 100%. Обеда е горе.